Нови критерии за прием на първокласници през тази година. Какви са те? Искат оставката на председателя на СДС Божидар Лукарски. Две шампионски титли спечелиха борците на Берое. Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Загора. Вие гледате новините днес с мен, Екатерина Михайлова. Нови критерии ще има през тази година за прием на първокласници в училищата на община Стара Загора. Приемът детските градини също ще се извършва чрез електронна платформа, коментира заместник кмета Иванка Сотирова. Какво трябва да знаят родителите? Нови са критериите. Новото е, пак казвам, съгласувано с изискванията на наредбата на Министерството. Децата се разпределят в 4 групи при кандидатстване. И във всяка група се взема като основен критерий и най-важният настоящия или постоянния адрес на детето, а не на родителите. Това е изключително нов момент и родителите, които слушателите ваши, трябва да са запознати с това. Детето се води по адрес на майката, но в електронното записване и сверките, които се правят, се взема единствено и само на адреса на детето. Това се направи с идеята да се избегнат всички обстоятелства, да се променят в последния момент адресите, да се търсят нови адресни регистрации, така че в три категории се разпределят тези адреси. Първата категория е с съседна от 36 месеца и повече. Повече от 3 години. Втората е с една година и повече и съответно другите две с нова уседналост или с по-малко от една година. Сега, това е едното обстоятелствата, което носи точки. Другите... Най-много казвате да, сега. Да, да. Беше... Явно е наложено да... Наложено е, защото... Предвид опита, който добихте големите общини. Големите общини най-вече водени с проблемите в София, защото една община като Варна, например, тази година въвеждат електронния прием за първи клас. Така че ние сме сред големите общини, заедно с София сме вървели в този порядък. Пак казвам, изключително сме се придържали към националната наредба. Това, което въвеждаме като наши местни условия, е даваме един равнопоставен критерий за детските градини, защото много от родителите предпочитат децата да бъдат целодневно ангажирани в детска градина. Националната наредба валидира само приема в само обучението в предучилищна група в училище. Но за нас считаме, че е неравностойно децата да се местят в последния момент, да търсят начин да преминат в училищата, като училищата в Стара Загора не всички предлагат полудневни детски полудневни групи. Затова даваме равностойните критерии, 10 точки за дете в предучилищна група и в детска градина равностойни са критериите и съответно, съобразно административното деление, много условно и това да се направи това деление, даваме едни критерии на различните детски градини, които попадат в обсега на съответното училище. Оставката на председателя на СДС Божидар Лукарски ще бъде поискана на 17 април на заседание на Националния съвет. Това стана ясно в Стара Загора по време на съвещание на партийните структури от Югоизточна България. Конференцията на СДС след това ще избере новия ръководител на Синята партия. Оставката на председателя на СДС Божидар Лукарски ще бъде поискана на 17 април на заседание на Националния съвет, стана ясно в Стара Загора по време на съвещание на партийните структури от Югоизточна България. Конференцията на СДС след това ще избере новия ръководител на Синята партия. От СДС ясно заявиха, че формата Реформаторски блок вече е изчерпан и партията ще преустанови членството си в него. Задачата на преговорната група е да се срещне с хората по места и проучи нагласите за коалиция и възможните партньори вдясно. Чрез попълване на анкетна карта всеки от членовете на СДС може да изрази своето мнение и посочи коалиционен партньор. Обединението вдясно е крайно наложително, ако партиите в тази част на политическото пространство искат да оцелеят и да участват във властта, убедени са от СДС.
18-тото издание на националния детски фолклорен конкурс «Орфеево изворче» ще събере над 1000 деца в Стара Загора. Конкурсът ще се проведе от 23 до 25 март на сцената на Народно читалище Свети Климент Охридски. Над 1000 деца се събират на Орфеево изворче в Стара Загора. 18-тото издание на националния детски фолклорен конкурс Орфеево изворче под патронажа на кмета на Стара Загора Живко Тодоров ще се проведе от 23 до 25 март 2018 година в Стара Загора. Конкурсът е организиран от Общината и Национален музикално-фолклорен съюз Орфеево изворче. Участие са заявили над 1000 деца от цялата страна, които ще се изявят в различни жанрове на фолклорното изкуство. Официалното откриване ще бъде на 23 март от 10 часа на сцената на Народно читалище Свети Климент Охридски. Конкурсната програма протича в залите на Народно читалище Свети Климент Охридски, Общински ансамбъл Загоре и Регионален исторически музей Стара Загора. На 25 март от 10.30 часа в читалището ще се състои и гала-концерт, посветен на 26 март, Ден на Тракия. Ще бъдат връчени приз на кмета на община Стара Загора, годишни стипендии на Министерството на културата по програма за мерките за закрила на деца с изявени дарби. Голямата награда на FanFolk TV за снимане и излъчване на видеоклип на най-изявения народен певец и специална награда на Тракийско дружество Одринска епопея за колективен участник. За първи път ще бъдат дадени и парични награди за постижения в областта на българската фолклорна хореография. Стара Загора се включва в Часът на земята за 10-та поредна година. На 24 март в продължение на 1 час ще бъдат загасени фасадните светлини на сградата на Общинска администрация, Старозагорската опера, Художествената галерия, както и художественото осветление на монумента «Бранителите на Стара Загора». За 10-та поредна година Община Стара Загора се включва в инициативата «Часът на земята», която тази година обединява действия за здравословно и устойчиво бъдеще. Започвайки като символично събитие за гасене на осветлението в Сидни през 2007 година, «Часът на земята» вече се отбелязва в повече от 180 държави като световен споделен момент на солидарност за планетата. Инициативата е ключова за промяната на нагласите и повишаване на популярността на климата и екологичните действия по целия свят. Тъй като световното биоразнообразие намалява с безпрецедентен темп, «Часът на земята» ще фокусира усилията си върху още по-масова подкрепа за опазване на биологичното разнообразие и природата. Тази година инициативата «Часът на земята» ще се проведе в събота, 24 март, когато в продължение на 1 час от 20.30 до 21.30 ще бъдат загасени фасадните светлини на сградата на Общинската администрация, Старозагорската опера, Художествената галерия, както и художественото осветление на монумента «Бранителите на Стара Загора». От днес поддръжниците на инициативата могат да посетят международната платформа Connect to Earth, за да споделят какво означава за тях биоразнообразието и природата в местата, където живеят, и да научат повече за природозащитата. Създадена в партньорство с Секретариата на Конвенцията на Обединените нации за биологично разнообразие, платформата ще свързва хора и инициативи, за да изгради масова осведоменост относно ценностите на биологичното разнообразие и природата чрез глобален обмен на идеи по въпроси като климата, здравословните океани и устойчивия бизнес. Криминална хроника. Органите на реда в Стара Загора разкриха кражбата на товарен автомобил «Мерцедес» и превозвани от него товар от 24 100 тона слънчоглед. Във второ районно управление Стара Загора е образувано досъдебно производство, в резултат на което е установено, че извършители на деянието са 44-годишен мъж от София, който е задържан при управление на отнетия автомобил, и 49-годишен мъж от Костинброд, който към момента се издирва. Работата по случая продължава. Старозагорския клуб по плуване «Траяна» се представи много добре на провелото се отборно държавно първенство за мъже и жени. В конкуренцията на пловци от цялата страна траянци показаха добри резултати, заяви старши треньора на клуба Стефан Бачев. Пловците на Берое с много добро представяне на отборното държавно първенство за мъже и жени. Старозагорският клуб се включи в оспорваната надпревара с 21 състезатели. Повечето състезатели, поне половината от отбора, бяха дебютанти, по-млади състезатели. Така ние имаме навик да пускаме и по-млади състезатели на мъже и жени, предвид да трупат опит.
Но това, че са по-млади, не означава, че не са опитни. Доста добри са състезателите от долните ни възрасти. Така можем да кажем за едно добро представяне на целия отбор, като можем да изявим и някои при мъжете и при жените, които се представиха доста добре. При мъжете искаме така да изявим Ангел Маргаритов, който направи доста добри класирания на 50 и 100 метра бътерфлай, на 100 метра свободен стил. Това са едни от най-конкурентните дисциплини, като в бътерфлай и Антон Иванов така е най-големия фаворит и постави два много силни рекорда. Ангел Маргаритов се представи на завърши на четвърто място на 50 метра на 100 метра бътерфлай, извинявайте, и шести на 50 метра бътерфлай. На 100 метра свободен стил се класира на седмо място, като и в трите дисциплини той плува на А-финал, което е осигуряване на местата от първо до осмо място. При жените също искам да отлича Йоана Димитрова, която така направи много силни плувания на 800 метра свободен стил с 8 време, на 400 метра съчетано плуване с 9-то място, като и в 400 метра свободен стил имахме две състезателки, освен Йоана и Велизара Димитрова на Б-финал, която също е млада състезателка, тя се класира на 13-то място. Така като индивидуално представяне, това бяха най-добрите ни представители. Като отборно в щафетните плувания, нашите девойки младша възраст участваха при жените на щафетните плувания на 4 по 100 свободен стил, където се класираха на престижното 12-то място, като взеха така доста така с доста силни плувания по постове с представителки на при жените от другите отбори. Можем да кажем, че за в бъдеще можем да разчитам на един доста силен женски отбор. Ангел Маргаритов извоюва четвъртото място на 100 метра бътерфлай. Как се представи на изминалото състезание и доволен? Доволен съм, но мисля, че мога повече. Сега се подготвям за лятото. Печели четвърто място на бътерфлай при една много сериозна конкуренция. Да. Кой всъщност беше така най-голямата ти конкуренция? Ами, момчета, които бяха близо моята възраст, 0-0 набор, 0-1 моя набор и така. И все пак успя да постигнеш престижно? Да. Какво се дължи? Ами, на тренировките, на треньорите, на подкрепа. Какви са бъдещите ти амбиции? Ами, да продължавам всеки път с по-големи успехи. А в останалите дисциплини какво спечели? Ами на останалите взех 6-то място на 50 метра бътерфлай и 7-то на 100 метра крол. При жените добре се представи Велизара Донева. За първи път се състезаваш при жените. Доволна ли си и какъв резултат постигна? Ами да, доволна съм от себе си, но възможности ми много повече. Мисля, че можех да се класирам по-напред, но просто деня беше по такъв начин организиран, че не можех да си почина по купа. И все пак в една от най-трудните дисциплини постигна добър резултат. Ами, да, така е, за което съм много щастлива. И аз гледам да следвам стъпките на по-големите пловци, които са много по-добри от мен и гледам да им подражавам. Силна ли беше конкуренцията на този турнир? Да, много беше силна. Не. Сега от кои градове, от кои отбори видя най-добри пловци? Ами, мисля, че от Черно море са много добри пловците. Там имат доста добри пловци. Повечето са рекордьори. И на тях също гледам, нали, все пак да ги следвам. Какви са бъдещите ти амбиции? Ами, искам да се издигна в плуването. За сега да си имам моторите. Но ще гледам да наблягам на това, да се подготвям за държавното първенство, което ни предстои на младша възраст. След вече година усилени тренировки в обновения плувен басейн в Стара Загора, състезателите на спортен клуб Траяна си поставят още по-високи цели. Аз мисля, че дори това отборно първенство показва с 16-то място от 45-50 клуба в страната
и това е доста добро класиране, предвид, че ние, пак повтарям, сме и с много млади състезатели. И един предвестник за бъдещето, че плуването в Стара Загора тръгва нагоре след ремонта на плувния басейн и се надяваме за в бъдеще. Това е наше задължение. Ние само да показваме все по-добри и по-добри резултати предвид тази добра база и се надяваме община Стара Загора да, така, да е влезе в така положение и да ни подпомага все повече. Предвид момента очакваме и ново разпределение на графика на плувния басейн. Тук сме 4 клуба. Малко или много има някакви дрязги за разпределение на графики, коридори и се надяваме община Стара Загора, предвид свършената работа за миналата година като резултати и възможности, нали, да покаже на обществеността, че тя залага на спорта. Какво ви предстои? Ами нас ни предстои един лагер, с който ще приключи нашата подготовка, като ние все още сме в една така подготвителна, така да кажа, тренировъчна програма. След това се надяваме вече през месеците април, май и юни с участието на някои силни турнири нашите състезатели да покажат така доста по-добри времена и да бъдем подготвени оптимално за летните шампионати, които са държавно лично отборни шампионати. И там вече да нашите състезатели да покажат резултата от подготовката, която водим в момента. Тренировъчният лагер в Кранево също ще завърши със състезание, а тази година Старозагорският клуб е един от фаворитите. Две шампионски титли спечелиха борците на Бероя на провелото се в Горна Оряховица държавно първенство за момчета. Призовете донесаха Гюкан Хазим и Мирко Мирков. Състезателите на Старозагорския клуб по борба Бероя спечелиха две шампионски титли на държавното първенство по борба. Надпреварата бе в свободен и класически стил за момчета и се проведе в Горна Оряховица. В свободния стил Гюкян Хазим спечели шампионската титла в категория до 47 кг, след като в петте си срещи победи с туш противниците си. Съвсем заслужено Хазим спечели и наградата за най-техничен състезател в шампионата. В класическия стил Мирко Мирков извоюва титлата в категория до 73 кг. Николай Енчев в категория 66 кг спечели сребърен медал, а Денислав Петров завърши на пето място в категория над 73 кг. Благодарим ви, че бяхте с нас. За повече информация и новини, четете сайта ни за goranews.bg. От мен е Екатерина Михайлова. Спокойна нощ!